Сега предлагам да прекъснем за кратко нашия разговор, за да видим част от учениците и техните последни постижения. Само в тази стая в момента виждате около 100 медала, грамоти и отличия в национални и международни състезания. Е, това е само една малка част от учениците, които представят успешно Варненската математическа гимназия. Повечето от тях се състезават не само в една област. Светослав Арабов печели награди в 4, но предпочита астрономията, както и Миглена Меркулова. Искам като порасна да стана учен като цяло, но най-много искам астроном. И затова сега се подготвям за бъдещата си кариера. Астрономията може да ни даде много неща, нови открития. Астрономията винаги е била интересна за мен. Още от малка обичам енциклопедии и научни предавания по астрономия. И така в 5 клас се записах на кръжок и от тогава ходя и от тогава винаги съм ги съчетала, така че това не е трудно за мен. Когато имам състезание, почвам по-интензивно да се подготвям за самото състезание. Но все пак гледам да си уча и за училище, за да не ми се карат учителите. Но иначе гледам да съм с добри оценки и все пак да се представям и добре на състезания. Какво прави гимназията за своите най-добри ученици? Финансира участията им винаги, когато може, и осигурява допълнителен ден за подготовка, който е от голяма полза за всеки състезател. Част от тях работят и заедно, като обединяват разнопосочните си интереси. Така са спечелили националната награда в категория STEM математика с проекта Забавна генетика. В отбора са философ, математик и информатик. Проектът съчетава математика, информатика и биология. С този общ проект искаме да постигнем по-голяма разбираемост на един от най-интересните раздели в биологията, а именно този, който се касае до генетиката и до разпределянето на алелите в новоформираните организми, който е цяло логичен предмет и до голяма степен може да се обхване от математиката. Това ме накара да добия повече знания за биологията и да разбера, че реално раздела генетика е доста интересен. Самия проект е много полезен, затова материала да бъде представен и преподаден на учениците по един много по-лесен и достъпен начин. Можем да кажем, че биологията всъщност е една интересна наука, която чрез помощта на информатиката може да се визуализира по забавен и интересен за учениците начин. Съчетаването на няколко науки помага за по-лесното научаване на всички, обобщава STEM отборът. Веселин Маркович смята, че от всяко състезание има полза. Най-ценното, което човек получава от опита, е логическото мислене, защото то не съпътства навсякъде в живота. Аз бих казал, че това е нещото, което ни определя най-вече като характер. Начина, по който мислим, определя какво ще работим и съответно как ще допринасяме за обществото. Ние сме младите хора, които ще градят бъдещето. За щастие в математическа гимназия има много възможности за подготовка извън учебния материал. Освен това, профилите са такива, че можем да задълбочаваме точно в предметите, в които са ни най-интересни. Първо човек трябва да пробва какво му харесва. Гаранция може не винаги да има, но винаги е хубаво да се пробва, ако човек не е сигурен с какво ще занимава. Ученето на математика носи удоволствие, казват учениците от гимназията. Когато има и признание, още по-хубаво, допълва Добромир, който ходи на състезания от втори клас. Може би тогава много ми хареса и това, че мога да спечеля нещо, могат да ми дадат грамота или медал. И след това, това, което запази интереса ми, е красотата на математиката и логиката, която откривам в нея. Смятам, че е важно точно тези инициативи да се популяризират сред децата, за да може всеки да открие точно какво му е интересно. Математиката и логиката са навсякъде в живота и помагат да се справим с всякакви проблеми. Това знаят и младите надежди на гимназията. От много малък харесвам логическите задачи и математиката, така как ме върви ми. То не е лесно. Има деца, които се справят с логическите задачи и с логическото мислене. Може ли в училище да се научим да мислим логически? Можем. Първото ми състезание, когато се явиха, получих медал и съзнах, че искам да продължавам да се занимавам с това нещо. Никой няма да ти стане скучно да се занимаваш с това, винаги има повече, което не можеш да намериш. Математиката е интересна ли е по принцип? Да. Български или математика е по-трудно? Математиката. По-трудна, обаче е по-интересна, така ли? Да.
Най-интересното е, може би, че има върху какво да се помисля, да се вкара логика, има много различни видове задачи и има много голямо разнообразие. Математиката има приложение в много, много от местата и без нея ще е много, много по-трудно. Сега, когато имаме изкуствен интелект, има ли смисъл да продължаваме да учим математика? Разбира се, защото изкуствен интелект не може да замени всички професии. Какво може да работи един човек, който е учил математика? Може да работи почти всичко. Архитект, механик, почти всичко. Най-хубавото е, че тя няма край и винаги има какво още да научиш.